Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви представя сайта wpdesignhub.com или по-точно негов официален WordPress плъгин. Той ви дава достъп до над 50 безплатни шаблона за Gutenberg, чрез които да изградите страхотно съдържание за вашите WordPress сайтове. Останете с мен до края на този видеоурок, за да научите как може да работите с официалния плъгин на този сайт. И не забравяйте да се абонирате за канала на OptiBG и да кликнете на камбанката, за да не пропустите нито едно от бъдещите видеа, които ще кача. Благодаря ви изключително много за подкрепата, а сега нека да видим как можем да работим с официалния плъгин. Като начало ще затворя този таб и както виждате, плъгинът вече е инсталиран и активиран. Ключовите думи, които може да използвате, за да го откриете посредством инструмента за добавяне на нови плъгини в WordPress, са Gutenberg Block Templates. Както виждате, на теория този плъгин би трябвало да излезе на второ място. Ако случайно е по-надолу в резултатите, може да се ориентирате по визията, по резултатите от търсене и така да го откриете с лекота. Също така, другия голям ориентир е името на автора WP Design Hub. В момента, в който инсталирате и активирате плъгина, може да започне създаване на публикация, страница или някой друг пост. В случая ние ще създадем публикация. Напомням, че е добра идея да използвате винаги Full Width Template, когато работите с някакви къстъм темплейти. По този начин си гарантирате колкото е по-възможно по-добър изглед за получения крайен резултат. Разбира се, това ще зависи много от темата. На тази тема в случая съм установил, че Full Width Template е едно от най-доброто решение, което мога да използвам. В момента, в който сте инсталирали и активирали плъгина на WP Design Hub, получавате този бутон. Задържайки мишката на него, виждате описанието Design Library. Кликайки на него, сте подканени да импортирате 50 безплатни дизайна. Кликвате на бутона и изчаквате. Това би трябвало да стане възможно по-бързо, в зависимост от хостинга, който използвате. И в момента, в който това импортиране приключи, както виждате, това вече е на лице, имате всички налични безплатни шаблони, групирани по категории. Може да изберете някоя категория, примерно ето тази за Testimonials. Ще избера ето този шаблон, кликайки на него, той веднага се импортира в текущия посттайп, който редактирам. Може да добавяте колкото темплейта искате, те ще се подреждат един под друг. Съответно, вие после може да ги размествате при редакцията им. Нека сега първо да добавим някакви колони. Ще изберем ето тези колони. Както виждате, се добавиха. Да добавим още нещо финално. Ще изберем партнер таба или не, по-точно Team таба. Ще изберем ето този темплейт. Както виждате, и той вече се добави. На практика, това е всичко, което е необходимо да правите чрез този официален плъгин. Избирате се категория, кликвате на шаблона, той се импортира в редактора, вие почвате да го променяте, напасвате го така, че да изглежда максимално добре като крайен резултат и сте готови. Нека да видим тези два подтаба на плъгина какво правят. Този с стиловете ви казва, че съвсем скоро за премиум версията ще има предефинирани блок стилове, които ще бъдат налични. Също така ви предоставят възможност да изтегли един допълнителен плъгин, с който да редактирате стиловете на различните блокове. В случая ние няма да правим това. А таба настройки ви дава възможност да активирате лиценз за Premium Usage, също така можете да получавате някакви информации посредством тези две стрелки на акордеоните и също така може да изтриете импортираните дизайни от Advanced Settings. На практика това е всичко, което трябва да знаете за работа с този плъгин. Нека сега да видим какви са неговите предимства спрямо подхода, представен в видеоурок номер 62, където говорих за сайта Gutenberg Hub. Тук не ви се налага да посещавате външен сайт, не ви се налага да инсталирате допълнителни плъгини, защото в Gutenberg Hub, знаете, имате възможност да добавите още два плъгина, за да работят някои от по-сложните темплейти. На теория тук не се нуждаете от това. Тук имате един плъгин, кликвате и получавате готов шаблон. Разбира се, ако не броим плъгина за стилове, който е представен в този подтаб за стиловете. Недостатъка на този подход, в който представих в текущия видеоурок, е, че това е просто поредният плъгин, който малко или много натоварва вашата WordPress инсталация. И също така това е един плъгин, който по един или друг начин се опитва да ви продаде платена версия. Не, че това е нещо лошо, просто в моите видеоуроци, знаете, аз обичам се спирам предимно на безплатни решения за WordPress. И така, на практика с това видеоурокът приключва. Ако имате въпрос, не се колебай да ги отправите по един от начините представени страница за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, Гърдено блога или в Facebook групата за видеоуроци на OptiBG. Или страницата на OptiBG във Facebook.
Линк към групата за видеоуроците ще откриете в описанието на видеоурока, ако го гледате в YouTube. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!